Здравейте! Разбрахте ли за нашата активна кампания Черен петък на всички налични съдомиялни машини? Минус 20% на всеки един модел. Имаме огромно разнообразие съдомиялни машини, свободно стоящи, за вграждане. Черен петък до ограничени количества, до изчерпване на наличностите. Минус 20% на всеки един модел. Разнообразие от марки Bosch, AEG, Siemens. Ето. Имаме моделчета, както за вграждане, пълно вграждане, така и за частично вграждане. Имаме и свободно стоящи. Побързайте, бройките са ограничени. Минус 20% на всички съдомиялни машини. За въпроси оставаме на разположение, като ни пишете на нашия сайт или се свържете с нас на посочените телефони. До скоро!